Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Иван и това е първият епизод от моето малко оцеляване. Да, снимах клип преди малко, но той не се е запаметил и трябва наново да снимам. Ето, не ме пречи, като не имам. От кога не съм... Вау. Ще да рекам от кога не съм. Аз даже не съм качвал в новия профил. Добре. Аз съм имал 60. Плечка. Да, изглежда, че ще сложа всичко, което имам за... Ахо, цял стак. Ето, целият стак. Бях в мината, когато правих така се нарече първи клип. Айде бе. И сега ще си опитам още един кон. Добре, хора, вярно ли е, че в 1.7.4 не може да се прави седъл? Оп, сама. Да, няма домашни, ама много малко ми стана. Тъй като не съм снимал от отдавна, така се каже. Аз като се прибира от училище, може, ето си мога супер, ама нямам така. Ще снимам още един клип и да се извинявам, ако с нещо съм излагал в старият ми профил. Мисля, че не съм споменала, че ще правя съдова. Знам какво е станало. Защото аз тогава бях голям табак. И по-скоро много, отколкото про. Защото аз сега пак съм си, ама... Така... Скоро време ще се изместя в селото, въпреки че там няма ковачница и... Ама не ме пречи, като няма ковачница. Да, този епизод ще е много кратък. Ще се направя брони и това ще е за епизода. Но после ще направя дълъг епизод. Не е много дълъг, защото в Рапса качва много бавно. И каската може да не я направя, тя не ме трябва толкова. Както и бутушта. И готово, направих си. Аз бях Иван. И това ще е за първия епизод от оцеляване Single Player. И